Здравейте, приятели! Днес ще ви покажа две кисели млека. Едното е от Lidl, промоционално за тази седмица, което според мен е абсолютно менте. Ето го, това му е марката Nostia, или както се чете. Това е производителя му, някой си в село Маноле, община Марица, област Пловдив. Това мляко претендира да бъде овче, има го и във вариант на биволско. Ето го, отворихме го вчера, пусна някаква вода. Само че, както може да забележите, това няма абсолютно никакъв каймак, както би имало на овче мляко. Няма въобще никакъв каймак. То е хомогенизирано, но оставете това, че е хомогенизирано. То е чиста сметана. Това няма никакъв аромат на овче мляко. И не е нужно да ви обяснявам какъв е аромата на овчето мляко. То е много типичен. Отделно от това в момента сме първата седмица на октомври и ако отидете при който и да е производител на овче мляко на село, той ще ви каже, че в момента овче мляко няма, овцете не се доят чак до Великден. Много са малко производителите, които имат овче мляко. Той какво ви казва тук? Че това било овче кисело мляко, 7% масленост, 99% пастеризирано овче мляко, млечно кисели култури, бла бла бла. Само че тук няма никакво овче мляко, това не мирише на овче мляко и това няма каймака на овче мляко. Има го, както казах, биволско и овче, струва 3,99 буркана. Онзи ден реших да се излъжа да го взема да го пробвам, но това исках да хапна за последно овче мляко през годината, но явно няма да се получи. Не съм сигурен дали това е същия производител, който произвежда и продуктите на Родна стряха. Родна стряха ми изглеждаше една идея по-истинско, но и то не е абсолютно истинско овче и биволско, което произвеждат. И също времено, ето това е млякото на биловъдна ферма Радели. Биловъдна ферма Радели е разположена в Казичане. Те продават и овче мляко, но в момента го нямат, както вече ви казах. По Великден няма да имат. Това е купено преди 10 дни. Вижте за каква консистенция говорим. Пуснало е съвсем мъничко вода. Това е купено миналия понеделник, днес сме сряда, 10 на дни. Не е отваряно, отворих го пред вас. Това си има дебел каймак, има си масленост. Тежко е, с консистенция на биволско е. И въобще няма нищо общо с биволското, което може да купите от Lidl. Така че, приятели мои, внимавайте какво ви продават в Lidl. Да, и това струва, това е 550 грама, ако не бъркам опаковка, това също е 550 грама. 530 грама, пардон. Да, това от Lidl струва 3,99, това струва 5,50. Може да ги издирите, ферма Радели си имат сайт, не ви ги рекламирам, но казвам, че това мляко е истинско. Те имат и прясно сирене, много е хубаво. Прясно биволско сирене, по принцип продават и овче мляко, но както казах, след Великден на година ще го имат отново. Приятели, внимайте какво ви продават, защото в Lidl ви продават ментета и това не е истинско овче кисело мляко. Съмнявам се, че и биволското ще бъде овче. Внимавайте какво купувате и до следващия път. Чао!